Другия, какво прави, губиш губиш си собствената визия и взимаш нечия друга. А, когато комуникираш и не, не мога да го обясна точно, ага. но някакси нещо такова е. Ами, значи трябва човек да развива тази увереност в себе си и тя да е водещото, и всичко да. друго да бъде само плюс, но да не забравя своята както се казва, основа, база. Да, да, така е. Това да е най-твърдото. Да. Но просто не знам, чуда се. Разсъждавал съм върху това нещо и някакси... Аз гледам да се абстрахирам от други хора, които правят сходни неща с мене, защото просто така ми е... Така ми е по-спокойно. Да вземем да започваме. А, съм а, а, добре. Е. Че ние, ние са Да, може да се представим. Аз съм Криси Цветкова. Това е Зумин, подкаст от Радиокаст БГ платформа с разнообразно съдържание. Може да ни откриете в YouTube, слушате ни в Spotify, Apple и Google подкастите. Последвайте ни. Срещу мен днес е Владислав Терзийски, фотограф. Името му влезе в медиите доста силно в последните дни, след като най-богатия човек в света, милиардерът Илон Мъск сподели негов кадър на българчишките скали. Това, разбира се, е поводът за днешната ни среща, но ще си говорим и много за неговата работа, която е вдъхновяваща. Аз те следя в социалните мрежи и, и наистина това, че умееш по този начин да показваш България, е меко казано вдъхновяващо. Да. Добре дошъл. Благодаря. Здравейте. Как си днес? Добре. Не в перфектно състояние, но доста добре. Така и започнахме за вдъхновението и за нещата, които а, човек а, трябва или не трябва да прави, за да не губи своя път. Да, просто хората. Ние, ние си говорихме преди да започнем да си говориме сега. Да, така е. Че а, нали, хората, а, които творят и правят нещо, Uh, много рядко някой, то въжи за всяко едно нещо, както и за изобретенията, както и за великите географски открития, никой не е uh, направил някакво уау, нали, уау стъпка. Всеки uh, ляга върху, върху, върху това, което правят другите. Uh, и било то творец, било то uh, инженер, било то химик, физик и така нататък. А, така, че а, ние съзнателно или несъзнателно използваме това, което сме видели, какво правят другите. И понякога трябва да се предпазваме малко от това. Да, защото почваме да несъзнателно да го копираме, mm -hmm. което... което... Ти губи индивидуалността, някакси си губиш, доколкото можеш да си индивидуален в този свят. Да, на да, Твореца трябва да търси повече във вътрешния си свят, в, в себе си, нещата, не. които иска да изрази навън. То при всички положения, при всички положения той а, го изразява този свят. Въпросът е а, да ползва и своите изразни средства, а не а, да използва масовите изразни средства. Значи сега, в момента. А, нали, ако говорим чисто за социалните мрежи, Фейсбук, Инстаграм, особено Инстаграм, особено там преобладават а, един тип обработка на кадрите, един тип а, заснемане и мисъл върху кадрите. И, и в общи линии, а, който излезе от, от този тип, нали, Uh, той не, не, не влиза в мейнстрима един вид, mm -hmm. а някакси оставя леко. Не се отстрани. харчи не се да, харчи, не се харчи. Което. Uh, аз лично не, не се движа съвсем по, по това, което е модерното, и може би заради това не съм някакъв супер-мега популярен. Напротив, вече стана и явно е, не е баш така при положение, че привлече вниманието на да, така е, но... а, този човек, който има колко стотици милиони последователи в Туитър специално и вероятно това кадър е видян от а, повече от 10 милиона души. Не знам. Със сигурност. Ти, ти ще кажеш. Със сигурност Нали, нали на ти си Разбира се, че на ти. Просто... Добре, дай малко бекграунд. Разкажи за себе си, а, от кога снимаш, как се запали по снимането и защо всъщност... Снимаш от високо, от птичи поглед, само това е твоя стил или правиш и други неща, освен пейзажната фотография от високо? Ами, всъщност това, което а, виждаме в Инстаграм и Фейсбук, 99% е хоби. Не, е, не е работа. Работата ми е пак свързана с заснемане на фото и видеоработи, както от, от високо, така и от земя. Но това, което е пейзажната фотография, това си е изцяло хоби и го комбинирам с, с пътувания по работа и така нататък. Винаги ти остава време, след като свършиш снимането или преди да го започнеш или преди да стигнеш до място, къде трябва да снимаш, ти можеш да си плануваш примерно един ден, така и така се движа в тази посока, що пък да не снимам. Те не отиде да, до конкретното да. място и да... Така че те нещата, си помагат, помагат си както служебното помага на, на, на хобито, така и хобито помага на другото, защото познанията са еднакви. Просто за едното има конкретно, конкретно изискване да се направи или какво си, а с другото няма изискване, прави си какво ти е кев. Пускаш дрона Пускай... и, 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 и така, и гледаш от високо. Да, ето не точно пускаш дрона, защото ти <laughs> си, пред, преди да тръгнеш, преди да тръгнеш, ако отиваш само да снимаш. Преди да тръгнеш, много добре си се запознал с а, а, погледна си веб-камерите от мястото, да видиш как изглеждат нещата. Примерно есенно време да виждали са червени, жълти листата, оранжеви и така нататък. Проверяваш прогнозата за времето. Задължително. Защото може да отидеш и времето... времето а, когато хората казват, о, колко е хубаво времето това означава не, не е хубаво време. За фотографията не е особено хубаво. Да. От фотографска гледна точка да. не е хубаво. Ние харесваме да има драма. Брат, да има Да, Ето, ето Но, на, например, е, е, очевидно и Мъск харесва да има е, драма, защото в този кадър определено има драма. Да, има много драма. И, и наистина, а, чрез а, съчетанието на, на светлината, на природните дадености в конкретния момент, това място изглежда магическо. Между другото, днес, понеже отново, аз, така, неговия профил в Туитър е цяла вселена. Да, така е. а, Нали, През няколко има дни си изстрелват ракети и камиони. <сължа> не знам. Така, в крайна сметка наистина е голямо постижение. Но а, днес е споделил, че играта, на която той оприличава този кадър Елден Ринг, е станала игра, видеоигра на годината. <сължа> така че определено попадение. Значи със сигурност, със сигурност хората, които правят играта, те, те са а, хора, които седат в тези социални мрежи. И те колкото и да не искат, подсъзнателно. Те се влияят от всяко едно изображение, всяко едно видео, всяко едно нещо, което виждат. След това те го претворяват в играта. Сега, някой казва, че да, гледали са. Може и да са гледали, може и да не са гледали кадри от българчик. Това няма никакво значение. Предполагам, че подобни скали има и на други места по земята. Да, например Надали в, в, в такава Кападокия, комбинация. в Турция. Да, не в такава комбинация с крепост. С крепост. Да, Там е с, друг, с други неща. Но а, просто... А, Хората гледат и виждат природата и се опитват да я имитират във всяко едно нещо. Дори самолетите, като погледнем, те са реално самолети, хеликоптери, те копират животни. Птицата, да. да. Точно така. Природата е огромно вдъхновение. А, проследи ли цялата тази. А, а... Шумотевица, която възникна след, след новината за това, че той е поделил твоя кадър, с а, а, евентуалното посещение на Илон Мъзг в Българих. Ами, честно казано... Какво Ако, ти, мислиш ако за това? ти кажа, че два дни не съм слезнал от телефона, <сък> буквално, нямах възможност... И аз тогава някъде ти се обадих. <сък> Възможно е. Да. Не помна то. Просто, а, как, докато говоря с един човек, отдолу имам две пропуснати обаждания вече. Просто беше някакъв, а, някакво супер натоварено за мене. А и отделно пък си имах и работа. И реално, тази случка ми не върна много назад и още не мога да наваксам неща, които съм забатачил от тези да, дни. Да. Така че реално не ми остана време да, да, да видя какво се случва, да, да погледна телевизора, да, да си пусна радиото. Гледал съм само едно интервю, в което участвах и то в последствие съвсем случайно ми попадна в интернет и го, и го изгледах. Просто никакво време не съм имал да Добре, следа какво а се случва. Увеличиха ли се последователите ти в социалните мрежи? Е, да, при всяко едно нали, на откоза нали, да. се случва това. Нещо. А, точно така. А, а, значи ти ще получиш повече последователи. Нали цялата тази популярност, крайна сметка, помага и дано да помогне наистина и на белградчики на региона, така да. да се позасилят там нещата. И, понеже, нали, станахме свидетели на невероятни колажи и всякакви смешки. Което беше а, много положително, между по, другото. Крайна сметка, аз също смятам, че е положително. Том хората Дори се смеят, да е просто медийна че... сензация да. и, или, иначе казано, фейк, новина. Да. А, в крайна за посещението, сметка посещението не знам. Да, аз също. Ще... Да, ще поживеем и ще видим. Да. <laughs> Ей, е къде да е февруари. Този кадър а, а, с а, Нумшопов, а, той това го използва в момента да каже нещо, нали, което може за някои хора да е интересно. А, писа ми преди няколко дни, малко след а, всичките тези неща покрай тази снимка. И ми каза, Влади, а, айде, искаш и, а, той участва в българската коледа. А, и миналата година, може би и по-миналата година, е правил инициатива, в която отпечатва на Етал Бонд, а, Дибонд или не съм сигурен точно как се казва, а, много красив отпечатък на изображенията в сравнително голям размер, на, на различни снимки от различни автори. И това нещо се продава. И паричките, които се вземат, отиват за, а, за българската коледа. Така че а, той ми а, първо ми писа в Инстаграм, след това се чухме. И така, в процеса на разговора, а, аз му а, ми светна, че всъщност този кадър може би ще е много, много добър за тази цел, защото той така или иначе е набрал толкова инерция да, и да. А, хората го знаят и го свързват с нещо конкретно, и може би, може би ще помогне да се свърят повече парички за децата. Да, но, така че да. Но. Това нещо не знам дали още, още е започнало, но съвсем скоро ще има сайт, в който ще могат да се разгледат и да се поръчат тези неща. Не е казано, че трябва да е конкретно тази снимка, но защо да не си украсиш къщи и да свършиш нещо полезно? Страхотна идея. Да. да, но. Между другото, с твоите кадри човек наистина може да си украси живота. Да. Разкажи повече за, за календара България от високо. Само ще кажа нещо. Казвай, понеже, разбира понеже, се. Понеже, понеже каза, може да си украсиш. Обощара ходи бос. При мен няма нито да. една отпечатана снимка на стената. Добре, че е календара, за който започна да говориш, ще да си гледам снимките на стената. Ето, сега ще пусна да разгледаме малко от а, кадрите, а, които ти правиш и си включил в тази годишния календар. Този не е. Не е ли от тази година? Не. не е. Не, не, този първо не е от тази година, Няма второ да е не е от календара, да. Добре, дано да съм ги начели. Най-вероятно най ще, ще в. Включиш някъде, защото да. е великолепен. Много е хубав. просто снежанка е уникално. Има места, които. Аз съм една четвърто от широка лъка. Същност фамилията ми е от там. Дядо ми е от широка лъка. И. А, въпреки, че не отивам в къщата ни в широка лъка да спа... То район ми е много на сърце и винаги си хода да си снимам Пампорово, около Смолян. А има ли места, на които се връщаш и пак и пак и пак и ги? Това е. Да, това е, едно, това е едно от местата. Не, много са местата. Много са местата, просто те ти лягат и може, може да му дадеш почивка една-две години. Но то продължава да си е там. Ти просто имаш нужда от това да, да се абстрахираш от него за известно време. За да можеш да се върнеш и го погледнеш с нови очи, т.е. да можеш да а, направиш. Извинявам се. Да можеш да направиш някакви. Ето такова нещо не съм снимал до сега. <същ> модна фотография, модна рекламна фотография. фотография. Да, да. А това е на Витоша, нали? Това така? е черни връх, да? Това е черни връх. Това е една снимка, която също не е особено нова. А, от периода, в който снимах от земя доста повече, колкото, отколкото от колкото сега. В, а, какъв а, период от денонощието е направен този кадър? Ами аз много обичам Рано сутрин да да... или през Не, нощта? Вечер, вечер след залез най-вероятно съм отишъл да снимам залез, най-вероятно съм закъснял за залеза и съм решил, че така и така съм се качил догоре. Хубаво е да направя някой кадър, защото ето то е доста, доста драматично е било небето. Със сигурност доста студено. О, да, да. Но то ти като почнеш да снимаш и някак си... Uh, случва ми се на Мусала преди години. Uh, многократно даже ми се е случвало на Мусала най-често. Излизам вечер да снимам някакви кадри, даже и таймлапси съм пускал и просто uh, излизаш и въобще ти не гледаш телефона, понеже, понеже нощата фотография uh, изисква да оставиш апарата да снима 15, 20, 30 секунди да събира, да събира светлина в сензора, за да може да, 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 да се видим види, звездите, да. да, и да се видят и звездите, mm -hmm. ето това размазване на облаците. И реално ти не усещаш как минават буквално часове минават. Случва ми се да излезе и да се върна след 3 часа, а температурата е минус 10-15 минус градуси. Какво правиш? Музиката в ушите, подскачаш на едно място. Мърда си ръцете и пръстите, защото ти ще замръзнеш, колкото и добре да си облечен, Ако е минус 15, там неизбежно има някакво течение. Няма по някой как да. път е течение, по някой път е повече от течение. Значи адреналина от работата определено е високите държи. Ами, не бих казал, че точно тия моменти има особена адреналина. Адреналина е, когато се забиеш в на някакво място, където може да е опасно за живота. Ти тук няма. Имал ли си такова място? Е, имал съм зимно време най-вече в планината най-големите глупости сме ги правили зимно време. непреценяване на ситуация, тръгване януари месец в след обилен снеговалеж да катериме някакви странности, нали, мога да тръгне лавина. Mm -hmm. И е такива неща, нали, които сега може би вече не ги правя толкова много. Но тази зима съм решил да поснимам доста в планината. Просто искам, искам, да, искам да се събуждам на връхчета, искам да пускам дрона отгоре. Искам Добре, да... а зимата, ето това е корицата, нали така? Не, това не е корицата, това е един от кадрите в календара. Mm -hmm. вътре. Това вече е пирин. Да, това Няма yeah, как е да пирин. се объркат да, върховете това... на пирин. Това са, може би, някои от най-емблематичните ем върхове. Така нареченото конче отзад, нали така? Ами, кончето не съм сигурен точно къде си е. Тъде... Това? Мисля, че той ето, е този, зад... Ето този хребет тук. Да, по-скоро по е зад този ръб. Той не се вижда. Той мисла, а, че добре, е... Къде оставаш в планината, отивайки да правиш тези кадри? А, оставаш на палатка да спиш? Или и... другия вариант. Единият вариант е... Спиш просто по някакъв начин. Случая съм спал на заслон кончето. Uh -huh. Който е реално зад гърбани. Имаш и така умения на планинар, на алпинист. На алпинист не. Имам някакви Базови познания, да кажем, но. Да, защото тук трябва човек и да е с екипировка, не, не може тук, просто тук, да тук се не. качиш. Зимно, вре... зимно, зимно време, да. Зимно mm -hmm. време. Сега не. Спокойно можеш да си вървиш по руба. Той така изглед... За нетрениран но човек изглежда за да страшно, винаги съм имала много голям респект от специално от това място и а, така ми е изглеждало малко. Не, не подходящо за подготвени, за неподготвени хора. Еми. Всичко е, е тук. Някакси трябва да имаме респект от природата, да, това искам да кажа. Но просто трябва да не се а, да, да, да се отпуснеш и да не се а, напрягаш излишно, защото реално, ако пробваш коридора да ходиш по почките в линия, ти няма да стъпиш извън линията. Mm -hmm. Така че за тук въжи горе-долу същото. Просто трябва да се абстрахираш от двата склона, особено от този от тази страна, защото е много отвесен направо. Uh, и, и просто нещата се случват. Но нямаш се страх се от високо, нали? Гледаш имам, България от високо, имам, имам имаш ли? Страх, имам страх, но просто uh, случва ми се да застана на ръба и да погледна и да така да ти И да се вдигне, да, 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 да наистина, да, да, да ти се стегне стомаха. Нали? Но, но, но просто трябва да се абстрахираш от него. А кой е най-перфектният сезон за, нали, за да се получи тази невероятна фотография, нали, всичките тия цветове, е, очевидно е през есента. Е, кой е най-хубавия сезон за снимане? И защо може ли да се степенуват по някакъв начин? Много трудно. Може, по-скоро бих казал кой е най-лошия сезон за снимане. В България. Кой? Лятото. Да. Значи фотографите, фотографите, пейзажните мразат лятото. Особено август месец. Август месец небето става едно сиво-синьо, без никакви облачета, да. без нищо. С лоша видимост за дълбочина. Лоши са сенките. Въобще това е, това е месеца, в който се затварям вкъщи, пускам си климатика и не искам никой да ме закача. Да ходя където и да Не била, обичаш да не... ходиш на море? Не. Особено пък август. Не, обичам да ходя на море, но аз не съм от тия деца да на плажа. Та мога да, да се... не да, Мога да се разхода по, по ръба на водата. Това го обичам, това ми е, е ходенето на море на мен, но а, го правя винаги или преди да почне сезона, или след като е свършил, защото тогава морето е много по-приятно за снимане. А пък есента е най-трудният сезон за снимане, защото Защо? е много кратка тази красивата фотографска е есен, която я е гледаме... Октомври, обичайно, да, някъде края на октомври. Дори. По някой път няма есен от гледна точка на фотографията. Mm -hmm. а, почти не се отсветяват, много бързо става студено. И, и падат листата, да, падат и стават кафяви. И, да. и другото е, че, а, примерно, в Белгарчик може да, да са зелени още, обаче, примерно, в източни Родопи е перфектно за снимане. Тоест, Uh, ти трябва да, просто да пускаш тези камери, да гледаш, макар че те не ти вършат работа винаги. Ето това е някои от най сниманите места да, в меадрите на река Арда, да, нали в... така? Да, да. Да, точно. Ами наистина е много красиво. То е там. спорно дали е на Андър на река Арда или е язовир Кърджали, защото от, от тук горе-долу почва язовира. Да, аз бях при язовир Ивайлов град наскоро mm -hmm. и бях по така наречените мандри на река Арда. На това място специално мисля, че по-скоро това е язовир Кърджали. Да. А, не съм била. Да. Наистина е великолепно. А тук място. реално се срещат две реки. От идва, от тук идва река Арда. А от тук, от това, от, от тук идва а, река Боровица. Mm -hmm. И те се срещат на това място и вече е пълна ти я И защо този целият регион там е изключително красив и има толкова много места. А, кое е мястото, на което най-често си се връщал, или, или пък нещо, което ти си е изплъзвало, видял си го? Обаче нещо не е станало, и, и примерно си кажеш, добре ще отида пак на пролет или ще отида пак есента, или в друго време, в друг час. И все нещо, примерно. За второто има много места, но не се сещам сега за конкретно за такова конкретно. да ти кажа, да. Но има много места, които постоянно ми се изплъзват, Дунава ми се изплъзва. Нямам хубава снимка на Дунава. Примерно. А, ето това е... Много а, красива снимка. Това е в Родописте, близко до Смолян. Ето това е пак, е, пак е есен. Просто тази снимка, ако се направи в друг сезон, няма да има такова въздействие. Може би зимна. зимата, ако Може са би, зимна, в сняг самите да. върхове на дърветата. Ето, това е над, над гара Лакатник скалите. Те са наистина много интересни. Прекрасна, и Прекрасна магла, да. Есено време много, като захарен памук седи долу. И най, най готино е като почне да прозира и минава влака, защото той минава точно по искърското дефиле, и се вижда като гасеница, която пълзи и нощно време. Красиво е там, да. А добре, ние започнахме в началото разговора с а, вдъхновението и с това, че един а, творец, най-общо казано, може би трябва да се пази от външни влияния, но пък може и да се вдъхнови. Ти все пак не следваш ли някакви конкретни хора, фотографии, а, които, които те вдъхновяват? Да направиш нещо, нещо друго, свое? М -м, може би да, но не бих казал, че някой конкретен. Просто гледам гледам какво се случва и социалните мрежи и ще попивам. А добре, как, стана, как се запаля по фотографията? Как влезе тя в твоя живот? Ами то е много банална история. Баба ми имаше един огромен гардероб в стаята и ровейки като малко дете, малко-малко, сигурно съм бил на над 10 съм бил, между 10 и 15 години е било това нещо. Ма по-скоро е, може би, по-близо към 10. А, намерих един стар зенит, фотоапарат зенит руски, лентов, разбира се. Да. Защото това е било преди около 25 години. И, и я попитах този апарат, някой ползва ли го? Мога ли аз да снимам с него? Просто като всяко едно момче вижда нещо техническо. Не като всяко, но, но като част от момчетата виждаш нещо техническо и си казва супер яко. И тя казва, да, взимай го. А, а баба ми е снимала а, преди това. Не с него, с един друг, още по-стар апарат, който също и не го намерих, но при, с него беше вече много сложно за снимане, защото той работи с огромна лента. А, просто беше по-трудно достъпно да се работи с него и беше по-голям. И, и така и всъщност почна снимането. А, разбрах какво, какво е това бленда скоро светочувствителност, как тия неща си взаимодействат. И на супер базово ниво успявах да направя кадри добре експонирани. Нали, което, което си беше за, за, за снимане на лента си беше успех. Така е да Защото така ти е. не вижда снимката реално, преди да отидеш и да проявиш лентата. Тоест, всичко се прави на някакъв усет. Да, трябва да следиш все пак има и светломерът, самия автоапарина. Да. Не, този имаше... даже нямаше да, светломер. Е. Да. Следващия, да, той е стар модел, следващия имаше светломер вече и с него беше една идея по-лесна. Да, да, наистина. Това си е най-голямото най вдъхновение, може би така, истинско за цял живот човек може да получи по този да. начин, съвсем, съвсем натурално случайно. и съвсем случайно. Да. А след това учи ли някъде? Ами, аз даже пуснах един пост в а, Фейсбук. Все ги въртиме нещата около социалните мрежи, обаче... Ами няма как, са, той в крайна сметка те са част от живота те ни на ежедневна база. Да. И някакси най-може да си кажеш какво си мислиш и нали я, така. И бях пуснал един пост, а, а, който казвах, не помня точно какво, но беше нещо от сорта, а, че като се замисля преди 25 години, а, не преди 25, преди 20 години не ме приеха в Нов Български с фотография. И всъщност ага. много хора го обърнаха малко на хейт към Нов Български университет. Аз нямах това предвид точно. Имах предвид, че. А, Просто тогава още съм бил много в начално ниво. Реално не ме скъсаха на изпита, но просто имах ниска оценка. Имаше хора, които имаха много по-хубаво портфолио и показа, защото той, той е изпит, който носиш някакви материали, които ги показваш. Наистина, материалите ни са, аз като се замисля, са били на, по сегашните ми стандарти на смешно ниво. <рък> много път си изминал от тогава, очевидно е. Но и, има и нещо друго. А, нали, по адрес на хейта за ново български, Иначе, аз съм учил там съвсем друга специалност, не съм я завършил. И ми беше интересно аз се занимавам с електроника, много ми е интересно. А, и телекомуникации съм учил. И не, въпреки че не съм я завършил, въпреки че не съм ходил много. Имаше преподаватели, при които, ако имаш желание, можеш да научиш много неща. И то много практични неща. Което за мен образованието, а, то малко, може би греша. Все пак съм бил и в Техническия университет преди това, и, и него не съм завършил. Но а, то е. Почват да случат някакви неща, които са много абстрактни. Тоест, те имат общо с. с Практиката с, Или с, с практиката и с теорията, но вече на едно много по-високо ниво. До което много високо ниво достигат много малко от хората, които завършват това образование. За По-скоро а... това ги обременява. Това е По-скоро, да че а, айде да не кажем, че е загубено време, защото от знание, ако знанието е знание, а не е просто зазубряне. От, от знание а, има, има файда, нали? Но, а... Ефективността, ако гледам от чисто гледна точка на ефективност, един човек може да се подготви да работи нещо, ако, му е, ако му, особено ако му е интересно и много зависи от преподавателите. Ако преподавателите просто отиват да си вземат заплатата там, а нещата просто не се получават съвсем. Ако има преподаватели, които имат харизма. И могат да те вдъхновят. Да, Точно така, да това те, е за мен. Да това е те... основното нещо, което може би липсва в най-вече във образование. Това вдъхновение, защото ти си там. Не толкова да научиш неща, защото в днешно време става информация, която разполагаме, и с възможностите, и за техника, и за следване на някакъв план на някаква мечта, ако истински го желаеш, едно образование. Да, то може да ти помогне, но няма то да ти даде пътя. Пътя може да си го намериш и сам, но може трябва да срещнеш хора, среда, общност, да. от, а, твои бъдещи колеги, по-възрастни преподаватели, които да те вдъхновят. Да. Това е основното, което Точно, трябва у, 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 да се случи. В друга плоскост отида разговора, но се сетих за една, за една интересна история, нали? която за мен е много поучителна, за да покаже как един преподавател а, с аз ако бях преподавател, най-вероятно щях да направя като него. А, понеже съм завършил техникум преди това и съм чертал. И съм учил чертане 4 години. И ние в общи линии бяхме две момчета от София, които бяхме завършили техникум и бяхме перфектни на чертане. Просто нещата си ги знаехме още от техникума. И почти нищо ново не научавахме в техническия почертане. И и реално аз не съм от тези, които седат, пишат домашни и така нататък. Аз съм супер келеш в това отношение. Въобще не, а, не отделям време за тези неща. И трябваше да предавам диплом на работа с някакъв чертеж. Преподавателя знаеше, че ние с това момче помагаме. Нали, другите всичките идва да ни питат за сглобки, за стегнатости между детайлите и така нататък, които не са им ясни. Ние, понеже сме ги учили, ги знаеме. И той го знаеше това и виждаше как ни питат. И реално аз не му предадох курсова работа, или там както се нарича, аз вече съм забрал, това е било отдавна. <съкък> Чакък, не, му, не. му, еми е преди 20 на години е било. <съкък> и, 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 не му предадох завършена курсова работа, нали, което условие за, за, да имаш тройка да предадеш завършена работа, която да отговаря на щого да е истината. Но той понеже знаеше, че ние знаеме а, ни... Другото момче, той беше, той беше отличник, в смисъл, той си предаде всичко. Но за мен, понеже виждаше, че мога да ги правя нещата и ги разбирам, просто каза, разбираш ги нещата, пиша ти три или четири, не помна колко, но, но, да знаеш, трябва да се стараеш. Бил е снисходителен, е да, да, твоите но той беше практик. То обясняваше нещата на практика. Добре, очевидно е, че нали, за всички е ясно, че нашето висше образование не е в най-добрата си форма в, да вдъхновява като цяло. Абсолютно генерализирам. В момента няма да влизаме в детайли. А теб, кое те вдъхнови в крайна сметка? Кое, кое така те, те вкара в този път? Защото спомена техникум, чертане, инженер си, тръгнал си да учиш да, бъдеш електроинженер. Инженерни специалности. И в един момент фотографията е, си е, така е. застава трайно в твоя Ами тя фотографията хеме изкуство, хеме техника. така хеми, е. Не, не да, хем е техника. Защото ти работиш с тази техника. Трябва, има, имам фотографии, които бъкил не разбират техниката, но имат визията. И на тях им се получава, макар че тия техническите работи, които трябва да нагласят разни неща, на тях са им сложни. Но те виждат картинката. Uh -huh. Примерно, аз, аз съм на обратното. Аз почнах от техническата част и почнах да виждам картинката. Но тук си видявайте картинката, тази да. прекрасна композиция. За съжаление. Много е важно. Много е важно. Аз Това, което ми прави впечатление в социалните мрежи, страшно много естествено, бъка от всякакъв вид изображения и всеки, всеки има вече възможността да се изяви като фотограф. Да. Но наистина, все пак композицията е много важна. Чисто математическото съотношение в кадъра, за да може да достигне до, до човека, който, който го, го гледа, за да може да му. Така, задейства сетивата отвътре, всъщност е голяма част математика. А, да. това, а това някак си вече в днешно време, като че ли се забравя, а ти успяваш да, да, направиш, да направиш това? Така подсъзнателно ли. или търсено? Най-вероятно е подсъзнателно, но някога е било съзнателно, защото в фотографията и в, художе... и в рисуването и въобще в тези изкуства, които са в тая област, си има разни правила, Uh, които uh, не е казвано, че трябва да ги спазваш, но те ти помагат uh, да, да направиш един хубав кадър. Значи, примерно, ако снимаш uh, един пейзаж. А това са солниците, нали? Това така? Са, да, да, по морийските солници. Поморийските сауници. Изключително атрактивно. Ако сега място. Някой, ако излезе някой пейзаж с небе, uh, като следваш кадър. Не, Няма. Следващия е само в килата, са, само Ето, тук надолу. има тук да. много. Uh, така авангардно най червено небе. Най-просто правило в фотографията е а, правилото на третините. Тоест разделяш изображението на, на третини и а, небето ти заема горната, горната една трета. Примерно, земята ти е другите, другите две трети. Uh -huh. uh -huh. Изображението го слагаш някъде ключовата, ключовата точка, може да тя е някъде в пресичащите uh -huh. се линии, защото те се начертават едни линии там. Сега няма да обяснявам много, но си пак си е математика, но някакси тази математика ти я знаеш. Като след много снимане ти знаеш правилата и, и и едно такова неосъзнато знаене вече. И знаеш, че а, сега ако примерно снимам тази снимка и, и сложа Uh, хоризонта да е средата. Mm -hmm. Знаеш, Ще че се няма, да, няма да изглежда да, добре. Да, така е. Абсолютно е така. И смятам, че тези правила са нещо, което. Uh, Ето ги пак просто е Рецептата, глина. която отличава една посредствена работа от една добра работа. Да, да, да. И, нали, много хора казват, че правилата е хубаво да ги знаеш, за да можеш да ги нарушаваш. Тъ, това са малко клишета, нали? Ето, примерно, този кадър. Кажи речи, хоризонта отида към uh -huh, средата. Uh -huh. Но просто така съм решил, че седи най... Има баланс някакъв а, в кадъра. А, природата, планината, морето, полето, кое най-много те вдъхновява за, за снимките с дрона, за снимките от високо? А, града? С... Същност, града... най-обичам най града, когато е покрит с Зимно и зимен, зимен, град, вечерен, покрит с сняг. Така го виждам, най, най е любим така града, защото хората не са навън. И ти си сам седнал си си на някоя пейка, хванал си си дистанционното лети си си снимаш. Хората си се сгушили в шубата, върват и въобще не ги интересува нищо. Тоест, така, имаш една изолация, може би, и вечер, вечер, кой хой вечер през зимата, като е студено, почти yeah. ни, смисъл, сравнение с лятото, като е топло, почти никой. И някак си на, е, се чувстваш като в планината. На, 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 на свободно, на, на спокойствие, ето тук супер, супер спокойствие. Тук съм някоя е върхче, сигурно, и оттам съм излетял дрона. А, бялото братство си е, правят паневритнията долу, кръгчето се вижда. Така че е. е защо планината? Защото планината ти дава спокойствие и слагайки слушалките в ушите абсолютно можеш да се абстрахираш от всичко и си буквално сено си в дрона и летиш и оглеждаш и си, си харесваш нещо. Ама слушаш музика. Да. Каква музика обичаш? Ето тук <тългут> на Рилските Азара, например. Много, много разнообразно. <тългут> По принцип абсолютно почти всички стилове. Не мога да кажа, че нещо конкретно съм слушал, но съм слушал нещо, което ми достава. А тя по някакъв довести... начин дава ли ти конкретна а, настройка и идея, защото аз лично не бих имала нужда тук да слушам музика. А по принцип в ежедневието ми слушам музика почти непрестанно, тъй като и работя в радио и вкъщи и също в града обичам да има музика и шум. Но когато отида на едно такова място, нямам никаква потребност от музика. И не мога да си за мен тук, примерно, някаква класическа музика би била подходяща. А, този кадър ми носи такова настроение. Свързваш ли ги двете неща? Ами. След като слушалки няколко пъти каза, че слагаш в ушите, да снимайки. Да, просто. За, с, нали, всеки има нужда от някакво вдъхновение. За мен музиката е вдъхновение. А, успява да ме нагласи добре, за да мога да, да, да снимам. Дори когато работя в последствие пред компютъра по кадрите, а, си слушам музика. Mm -hmm, И mm -hmm. то пак ще ме питаш какви стилове. Абсолютно всякакви стилове. Понякога път слушам неща, които са много дрънчащи, и друг път слушам много спокойни неща, просто много е различно. Да. А каква е а, България ли е твоята муза? Или си мислил да, да, да полетиш и на други места? Летял съм и на други места. Не само съм летял, снимал съм, но въобще съм, ходил съм на доста места. На... Не доста, но ходил съм на разни места. На студени места, аз обичам студени места. И факт е, че след 18 дни в Исландия вече ми беше писнало, колкото и да звучи невъзможно, просто тя Исландия не е особено разнообразна, ако трябва съм честен. Аз С... съм виждала там невероятни да, кадри, невероятни които са, не са съвсем е... като това, което точно не така. земни, като извънземни, са... но ти като, като друга планета не е като. А, а, там отиваш и виждаш един свят, който няма как да го в България. Въобще тази вулканична дейност там, която е и това, че Гълвстрин минава от там и постоянно духа и, и, и е супер, динамично, се е супер динамично времето, да. А, това нещо няма да го в България. Нали? Обаче, ти отивайки там се насищаш с това. Ако трябва да живееш там, според мен ще ти е много скучно. А кът, за човек, който живее в България, ще му е много скучно. Защото а, това винаги го казвам, като си говоря с някой. В България има четири сезона. Точно ти е писнало да снимаш есен и идва зимата. Съвсем други места, съвсем друга гледна точка, съвсем други цветове. А, и, снима, и, и снима, снима зима, и идва пролетта. Айде, пролетта Всичко стана заедно. Всичко се променя. Те се променят и локациите за снимане на базата на сезоните. Uh, идва, идва, почва да става топличко, Разранява се, а хайде да отидем и до морето. Тоест, тук няма скука. И може да снимаш буквално 11 месеца от годината, като изключим август месец. Да, да. <laughs> Летните месеци, нали, са по-трудни за снимане. И така, че България кефти езера планински, язовири и така нататък. Кефти планински върхове. А, просто е наистина много разнообразна. Имаме, имаме и много исторически места за снимане. Нали, за нещастие, всичките те години, които сме били под а, византийско робство, после под османско владичество робство или там, както искаш да го наричи то е едно и също. А, тук не са ни позволили, то може би малко народно психология. Примерно. А, в Италия какви неща се случвали, какви неща са се построили, художници са рисували, скуптури са творили. Нали, в България се е случило това нещо, но някакси на много, много малко ниво. Да. да. При нас са останали нали, от чисто фотографска гледна точка, то дори не знам и колко те са стари, манастири, черкви и така нататък. Това са, може би, най-старите запазени сгради, които стават в България, Uh, и всъщност аз много обичам да снимам такива неща, може би защото, защото това е едно нещо, което е малко по-старо от повечето неща, които ги има, като, като инфраструктура, строителство и, и така нататък. Ако е според тебе най-красивото място в България, може ли да се каже такова нещо? Не, може, не може. Пак зависи от сезона. Зависи дори от това как го чувстваш. Твоето, твоето лично. Нямам ето едно от местата. Едно от местата. В още линии снимките, които разгледахме, са сел от места, които на мен ми... Някой път много обичам в Пловдив да снимам. Някои хора ще кажат, какво път толкова му намираш на толкова? Е, Пловдив е страхотен е, град, много фотогеничен е. град, да. разбира се, с степетата, с тази... Да. Нали, този ритъм има в града. Да, е там. има там около Капана, цялото mm -hmm. това, е стария, стария град. Реално Търново-Царевец, защото Велико Търново, той си е град като град, новата част на града. Но старата част тя си е с душа. И е, българчик, българчик, крепостта, скалите, много красиво място. А, на морето обичам пак, пак по дивотията. А, там на юг обичам да ходя и на, най на юг и най на север. В общи линии са ми любимите. Крапец, а, а, Тюленово, там ми Изключително харесва. Изключително впечатляващи места има в България. Да? Ти си като ходеща реклама на нашата страна, абсолютно. Да, на нас ни куца в момента в България, че трябва да се научиме да се държиме и да се грижиме добре за туристите си. Това, това според мен е проблема. Има и в тази посока има някакво да. развитие, но още има, много има. Но има още много Той стъпки, е, да. Въпросът е, че самите ние трябва да се пречупиме и да, да си кажем, окей, тия хора трябва да, да, се, да се държиме добре с тях и да се грижиме за тях. А, както се грижиме за, за, за семейството си. Защото те са ти един вид гости. Дошли са тук. Сега нужно ли е да, да, го вземеш от летището и да му думнеш 200 лея такси? Нали? Еми, няма да, сега да дойде. Си ми паднало, няма да си дойде, тук, няма си, да дойде да... този човек. По е смисъл, той дори да му хареса, оставя едно лошо чувство. Ето аз такава в Харватска. Път, ние, понеже пътуваме до Алпите много често с кола, аз до Алпите с самолет не съм ходил. И всяка година, горе-долу, статистически, последните 10 години, поне, поне поведнъж отиваме към Алпите. Каралски? Няко... Не, не. Въобще, даже, даже най-интересното, е, че съм ходил и през зимата и не съм каралски. Просто отивам да снимам. Обичам там да ходя да снимам. И, а, навръщано от едно от тези ходения през лятото, Харватска. А, Имахме проблеми с колата, спря ни път на помощ, да ни помогне. А, та, и почнаха едни истории, някакви пари ни се обявяват безумни нали, за, за нещо, което няма. И, и просто останало. Добре лошо дошли чувство. на Балкани. Да, едно лошо чувство. А реално харватска, нали? Просто, просто не си оцелил. И, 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 и те хора, а, които злоупотребяват на гърба на чужденците, те. Правят лоша реклама, не лоша. Те отблъскват mm. хората от България. И другото, което е инфраструктурата, а, ми ето примерно. А, а, поко... Белграчит, ето да, да върнем темата за българчик, откъдето стартирахме. Да. Там не излязоха купища колажи и смешни снимки за това, че, е, хайде да но да вземе, да дойде, че някой да оправи да асфалтира пътя. Да, такъв... вече имаше новина, че за селото, което са започнали са го е, да. в ресторанта. Иначе, да. Белграчик си е добре там даже им правиха сега ремонт мисло скоро и ги поправиха улиците. Но ето примерно за на река Арда. На мен какво не ми харесва? Аз си казвам лично мнение, като човек, който има е толкова поне малко естетика в него. Значи не може на този завой, на който ходят всички, а, да сложат будка, с която да се продават кафе и така нататък. Ами той то завой става друг завой вече. Точно така, това да. просто, просто някой, някой човек трябва да, да, да се грижи за тези места, защото... Да ги държи и по някакъв начин на такива, каквито природата ги е направила. Кафето и бирата може и в не, селото няма да си лошо, Няма лошо. Нека го има това. Но просто да не е башна завоя. Нека да е 50 метра по-нататък. Защото mm -hmm. аз снимам завоя. Та mm -hmm. будка ще я махна. За мен не е проблем. С две цъкания на... На мишката и тя изчезва. Въпросът е, че ти отиваш, даже тя не изглежда и зле. Но просто според мен е скандално. Ние, е, между другото, наистина. Не е ние там мястото, не е там място. Малко по-страни. Трябва да те. Много обичаме, а, понеже като снимаш от високо, това е проблем а, за, за, за мене лично, като снимаш от високо, ти дигаш и примерно снимаш един манастир. И до него има някакъв. Идва ми дума, но няма да я кажа. Една сграда такава порутена, която е някакъв склад, където изхвърлят някакви. Нещо ламаринено, грозно. Да, да грозно. Да, и, и не е естетично. В смисъл е такива е, някакви съвсем елементарни работи. Примерно, Словения. Държава, която е била част от Югославия. Почти съм сигурен, че е била част от Югославия. Поправи ме, ако греша. Нали? Словения ми, да, да. Словения е да. била част от Югославия. Тоест, .е. била е нещо като соц държава, Макар, че там те са толкова близки до Италия. Част от соцполката, да, всякъде. Да. И, да, въпреки, че там Европа е доста. Да, Западна сег... Европа е по-близо. Много близо, е по близо Италия. И сега, като отидеш и видиш Словения. В смисъл, там тревата е изкосена по конец. Къщичките са сено. Някой ги е нарисувал. Църквичката кацнала на върхчето, на, на бабунката. Сено е Се Сено не е истинско. Да. Защо? Какво ни пречи? Защо трябва задължително, окей, нека се печелят пари, нямам проблем с това нещо. Нека хората продават със Юрос. Ако не са на завоя, са малко страни от него, пак ще продават. Просто. Един цялостен поглед, един малко по-генерален поглед, който наистина да, да мисли, да, да има визия. Да. А не просто днес, сега съм тук и сега това ще направя, утре да на ме интересува какво става. Да. Това ни липсва, според мен. Просто ни липсва естетика. Uh, естетика ни липсва. Uh, за, да, за да се случват добре нещата. Трябва да сме... Това е, то, сега какво ми обяснява за естетика? Ние някакво да сложиме в устата, нали? Сега ще мислиме и за естетика. Така е и на други места няма какво да си сложат, ама някакси има ме... седна идея по-чистичко и подредено. Просто това е, това е до, до нас хората. Аз самия не съм от най-големите естети, нали? Хората, да. Хората са в основата на това. Да. А, сега планираш ли а, някакъв кадър, например, на фарверките на нова година? Къде ще отидеш да, да снимаш или няма да го правиш това, този прословут кадър, който може ефектен да се случи от високо? А, аз съм си го направил вече, този кадър. Нищо <сък> на друго място, навсякъде ли? Да, не, не съм го направил навсякъде. На Александър Добре, къде е следващото място, на което искаш да отидеш да снимаш? Какъв е твоя план? Плана е, че гледам прогнозата за времето и преценявам според нея и според свободното ми време което в момента го няма, за съжаление. А, и просто гледам прогнозата за времето, където видя, че ще има хубави снежни условия. Палиш там, Към да. планината. Да, или планината, или някъде високо, пак където ще има сняг. Нещо такова ще. Добре, хората могат да те намерят в фейсбук, в Instagram. А ти ме попита, извиняй, нещо друго. Попитаме за календара. Да, точно така. Всъщност, той не е един. Те са два. Единият е стенен, другия е настолен и а, те са с снимки. А, опитвам се да направя един микс между, между дива природа а, и, и, забележителности. И всичко това заснето от въздуха. Като двата календара са, разбира се, съвсем, съвсем различни кадри. Един е стенен, който може да си го сложиш къщи на станата. а другия е настолен, по-скоро идеята му е да си го сложиш в офиса и да, и така за момент поне да хвърляш по един поглед и да, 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 да се абстрахираш от тези неща. Да знаеш, Не, че това място е там и те чака да. Да, и... точно така. Да, Защото няма да при мен е било точно така, и аз имах така календарчето на бюрото, когато работех. Когато работех различна работа от тази, която работя сега. И, и, и реално това са две да го наречем, бягства от реалността, които мога да си ги слушаш в къщи и като си погледнеш и просто дори аз, който съм ги правил снимките, след третия, четвъртия, петия месец вече съм забрал какви снимки има в календари, като разгърна се изненадвам и ми е готино всеки месец имаш нова картинка на станата. Така че това е нещо хубаво. И така, понеже ме попита, се сетих сега, че не съм ти го разказал. Страхотно звучи и със сигурност призовавам абсолютно всички, които ни гледат и слушат, да те открият в Фейсбук, в Инстаграм, да погледнат твоята работа, защото е вдъхновяваща, красива и си заслужава всеки ден да си повтаряме, напомняме. Аз съм сигурна, че всички от нас го вярваме, но от време на време го забравяме, точно поради тези фактори за цялостната, цялостната уреденост на нашия живот и хаоса, в който живеем, че всъщност живеем в една страхотна страна, страхотна природа, която трябва да обичаме, да пазим и твоите фотографии ни го напомнят. Да, така, абсолютно. Добре, много ти благодаря за това гостуване. Светли празници ти пожелавам и още много хубави снимки, които да ги споделят хората. Благодаря. Чао, чао. Чао.